Амазонската ЗОКС обяви, че изтегля 270 от своите роботаксита след инцидент в Лас Вегас миналия месец, съобщава CNBC. Изтеглянето е свързано с дефект в автоматизираната система за управление на превозните средства, който може да доведе до неточно прогнозиране на движението на друг автомобил, увеличавайки риска от катастрофа, според доклад, подаден на Националната администрация за безопасност на пътищата NHTSA на 1 май. ЗОКС подаде заявление за изтегляне след инцидент на 8 април в Лас Вегас, при който роботизирано такси ЗОКС се сблъска с лек автомобил, се посочва в доклада на NHTSA. Няма пострадали при катастрофата и са нанесени само леки щети на двата автомобила. След анализ и щателни тестове, ЗОКС идентифицира причината, заяви компанията в публикация в блог. Пуснахме актуализация на софтуера, която обнови всички автомобили ЗОКС. Всички автомобили ЗОКС на пътя днес, включително нашите специално проектирани роботизирани таксита и тестовият флот, с актуализиран софтуер. ЗОКС спря всички операции на безпилотни превозни средства, докато преглеждаше инцидента. След пускането на актуализацията на софтуера, компанията възобнови дейността си.